Ти грижиш се за всеки, утеха си за мен. Любовта ти сега е в моето сърце, твоята милост познавам аз. Желая да ти служа с живота си до край. Твоята слава ме изпълва днес и навсякъде е с мен. До край ще ти чам аз, щом чуя твоя глас. Не чрез мож, не чрез сила, но чрез духа Господа. Към теб ще ти чам аз, към твоята истина. Нека живе всеки, утеха си за мен. Любовта ти сега е в моето сърце, твоята милост познавам аз. Желая да ти служа с живота си до край. Твоята слава изпълва днес и навсякъде с мен. До край ще ти чам аз, щом чуя твоя глас. Не чрез мощ и не чрез сила, но чрез духа Господа. Към теб ще ти живея в славата ти днес. добър ден и добре дошли на предаването Време като това. Днеска е голяма привилегия да бъда заедно с вас, всички момчета и момичета по затворите. Затова, защото е страхотен празник и това е празника на църквата или изливането на Святия Дух преди близо 2020 години по Григорианския календар. На този ден, на 50-я ден от
смъртта на нашия Господ, Святия Дух се излива и 120 човека се изпълват с Него. Огнени езици, така пише в Словото в Деяния на апостолите, 2 глава, огнени езици застават върху тях и всеки започва белега на Святия Дух и всеки започва да говори на език. И аз вярвам, че това е език, който е човешки, защото са ги разбрали много хора от цялата земя, които са отшли да се поклонят на празника на първите плодове, един от задължителните празници, трите задължителни празника, на които всички евреи са трябвало да отиват и да се покланят на Господа в храма му, където е в Ерусалим тогава. Аз благодаря на Бог, че имам тая възможност да ви поздравя с това. Нали, Святия Дух вече е тук и Той изпълва всеки един, който е повярвал и се е кръстил в Него. Между другото, в Словото се казва, че когато Йоан кръщаваше учениците, те се кръщаваха в Йоановото кръщение, но самия Йоан каза, че ще идва един след мене, който е по-горен от мене, и той ще ви кръсти с вода и с Святия Дух. Това беше обещанието за идването на Святия Дух. Каква е дейността на Святия Дух и кой е Святия Дух? Всъщност, можем да си зададем три въпроса основни. Кой е Святия Дух? Кога се появява Той на земята и какво върши? Каква е дейността на Святия Дух? И аз искам за краткото време, което имам, да ви обясня какво Словото, да съберем стихове и да кажем какво Словото казва всъщност и какво имаме, какви обещания имаме от Бог. Кой е Святия Дух? Святия Дух е третото лице на Бога. Всички ортодоксални християни, католици и протестанти се кръстиме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Това е третото лице на Бога, на мястото, където Исус казва, че ще ви пратя друг утешител. Гръцкият превод означава друг от същия вид. Кой е Святия Дух? Святия Дух е този, който ни вдъхновява, учи, този, който ни дава сила, за да прогласим Евангелието. На всеки човек, който трябва да се спаси. Казахме кога се е появил Святия Дух и той се е слязал на земята на Петдесетница. Това е празник, еврейски празник, първите плодове, и той е даден още в закона на Моисей. Появява се с гръм и трясък, ако така мога да кажа, защото в Деяния на апостолите е описано неговото появяване. Във втора глава там се казва как той идва. И започва хвучение от силен вятър, започва трещение, представите се една къща, която започва да се клати от ураган, и хората започват да изпитват страх. И въобще чувство, което ти е непознато, защото нормално времето навънка е хубаво, пече слънце, но когато е дошъл Святия Дух, всички тези, които са били в Ерусалим, са видяли и са чули неговото появяване. И като огън е започнало да се издига над горницата, където са били събрани тези ученици на Христос, около 120 човека. Святия Дух идва с гръм и трясък, ако мога така да кажа, и той наистина изпълва целия свят. Каква е дейността на Святия Дух? В Откровение на Йоан в 19 глава се казва, че основната дейност на Духа е да изявява Христос. Защото в 19 глава, втората част на 10 стих се казва така. По-нагоре ангел казва, че Йоан се покланя на ангел и ангел му казва: не де, аз съм съслужител твой на братята ти, които държат свидетелството за Исус. Поклони се на Бога, защото духът на пророчеството е да е свидетелстваме за Исус. Всъщност, дейността на Святия Дух е да изяви волята на Отца чрез Исус Христос. И това е пълното единство на Троицата, на Божествената Троица, която има вечно съгласие. Святия Дух идва и в Йоан се казва за това, че е за грях, за правда и за съдба.
Какви са тези неща? Аз искам малко по-подробно да погледнем защо точно това ни казва Исус. Даже бих прочел мястото, а когато дойде онзи, духът на истината ще ви опътва на всяка истина. Защото няма да говори от себе си, но каквото чуе, това ще говори и ще ви извести за идните неща. По-нагоре Исус казва, обаче аз ви казвам истината, за вас е по-добре аз да отида, защото ако не отида утешителят, няма да дойде при вас, но ако отида, ще ви го изпратя. И той, когато дойде, ще обвини света за грях, за правда и за съд. За грях, защото не вярват в мен, за правда, защото отивам при отца и няма вече да ме виждате, и за съд, защото князът на този свят е осъден. Забележете, Святия Дух е утешител за едни, а за света е обвинител. Когато благовестваш на някого и говориш за Христос, няма да можем да го убедим с благи думи, няма да можем да го убедим с това какво ни можем да направим за него, какво хората правят, какво църквата може да направи за него. Ни можем да го убедим чрез Святия Дух. Павел казва, че тръпне, за да бъде спасен, и тръпне и не иска да обявява Евангелието чрез мъдри думи, чрез мъдрост човешка, а с простички неща и с сила от Святия Дух. Аз днес накрая ще оставя време да се помолиме всеки един от вас, който е повярвал в Господа, да бъде убеден, да се убеди, че Святия Дух живее в него. Всъщност Словото ни казва, че когато повярваме, ние сме запечатани със Святия Дух и ние сме храм на Бога. За мен Словото ми показва ясно, че има два храма, които Исус сочи, и единият е храмът на нашето тяло, в който живее Святия Дух, обитава Святия Дух, и това е моето лично общение с Господ, връзката ми с Бога, и другия храм е църквата, където ние се покланяме заедно с братя и сестри. Исус, когато бяха го изправили пред Синедриона, каза още преди това, те го обвиняваха в това, но още преди това беше казал думите: съборете този храм и за три дни ще го издигна. Но хората, понеже мислиха за човешкия храм, за човешките неща, за делата човешки, за царството, за земята, мислят за земните неща, те си помислиха, че той говори за истинския храм, за този, който е изграден от камъни. И те веднага реагираха. 46 години е строен този храм. Как можеш да го възстановиш за 3 дни? Но Бог говореше за храма на Святия Дух, т.е. за него самия. Трудно е да повярва човек в цялото Божие Слово. И аз ви насърчавам, ако искате да учите Словото, ако искате да потъвате в мъдростта на Бога, в любовното писмо на Бога, както са го нарекли някои учители, трябва да се изпълните с Духа. Той е нашия учител, той е нашия увещател, той е този, който познава всичките дълбочини на Бога. И той е този, който ги открива чрез Словото. Аз искам да ви поясня и кой е Святия Дух, чрез това какво прави всъщност в нас той, как ни свързва с Бог, каква е връзката, която той ни задава, как ни я дава. Когато Исус беше тук на земята, той беше на отделни места и се молеше за хората и присъстваше само в плът, в тяло, и беше само на едно място. Когато Святия Дух се изля на земята, Бог присъства навсякъде. Той е всеприсъстващ Бог. И когато ние се молим, за мен, когато бях млад християнин, много ми беше чудно как може всички хора по земята, когато се молят, и как може Бог да чуе всички молитви. И си виках и си казвах: Господи, аз сега се моля с една молитва, ама дали не те притеснявам, защото моят приятел се моли,
други се молят там, в Африка, в Америка, в Австрия, в Унгария, в Австралия. И всички молити са чути. Това е невероятното, което Бог може да направи чрез Святия Дух, да все присъства навсякъде и да чуе всяка молитва, да приеме всяка болка, да я излекува и да ти даде радост. Святия Дух има плод и плода на Духа е описан в Галатяни и първите три качества са любов, радост и мир. Когато ходех на библейско училище, имах един учител, който ме учеше за Святия Дух и ми каза: знаете ли свещения сандвич, кой е в Библията? И всички се спогледахме и казахме: какви сандвичи, каква Библия, какви яденета в тая Библия? И той, разбира се, шегуваше и спомена 1 Коринтяни 12, 13 и 14 глави. 12 и 14 глава, всички знаем, са описани дарбите на Святия Дух, как се изразяват и какво вършат в служението ни. И те са дадени тук на земята, за да служим на тялото Христово, докато то порасне в съвършенство и пълнота. Дарбите, някои казват, че вече били отрязани от апостолите и те ще ли да продължат горе на небето. Горе на небето остава само любовта. Така пише в средната глава, която е главата на любовта, 13 глава. И това е, което е пълнотата всъщност. Висотата на Святия Дух, любовта му. Няма оръжие, което е скроено против нас и което може да успее, казва Словото. И единствено любовта е тая, която може да победи света. Любовта помежду ни, света ще познае, че ние сме негови ученици, се казва на друго място. Аз искам да оставя време сега и за молитва и да се помолиме Господ да ни изпълни с Духа си, да ни кръсти в Духа си. Аз се моля всички тези, които сте го познали, да се напълните със Святия Дух и да имате възможност да познаете дълбочините на Словото на Бога, което е вечно и неизследимо. Аз се моля да бъдеш дързък и укрепен за Господа, за да можеш да благовестваш на всяко време там, където Бог те изпрати. Аз се моля Бог да ти даде мъдростта, която е от Бога, за да можеш наистина да бъдеш това, което си, за това, което си избран. А ти си съд, почтен, за почтенна употреба. Моля се също тези, които не са познали Святия Дух, сега да го приемете. Исус, преди още да се излие Святия Дух, си спомням, влезе в горницата и духна върху тях и каза: приемете този дар, Святия Дух. И аз много пъти съм се питал, защо първо го даде така чрез духване, а след това духа се изля с сила и пълна мощ. Нямам отговор за това, но предполагам, че учениците се страхуваха от линчуване, от наказание, от смърт. И той искаше да ги укрепи, той искаше да ги назидае, той искаше да ги напълни с сила. И тогава той духна върху тях. И аз вярвам, че от тогава учениците бяха укрепени и вярваха, че Божието царство ще дойде. Но то няма да дойде с сила, от човешка сила, няма да бъде построено с човешки ръце, а ще дойде на точното време, когато Бог е определил времето за това. Ние живеем в последни дни и аз ви моля тези, които не сте покаяни, да се покаяте от делата си. Словото ни казва, че Святия Дух изобличава за грях, за правда и за съдба. А тук в 16 глава, където ви прочетах, то обвинява за съд и за грях, за грях и за съд. Първото е, защото не вярват в мене, а за съд, защото князът на този свят е вече осъден. Кой е князът? Сатана. Князът е вече осъден. Времето му тиктака, както сега на мене този часовник ми тиктака и аз виждам хронометъра как отброя моите секунди и минутките ми изтичат. Така и Сатана сигурно има едно часовниче и гледа как му изтича времето. Имаше едно време пясъчни часовници и много ми харесваха и виждах как в началото пясъка е толкова много, че мислиш, че няма да изтече, но накрая остават няколко песъчинки и казваш: а, времето ми изтече. Същото и с него. Неговото време изтича и в това последно време се чури кого да глътни като ревящ лъв.
И аз сега те призовавам от Божия страна, покай се. Покай се, защото не само от делата, които си съгрешил днеска, вчера, онзи ден, влязал си поради нещо, някаква причина в този затвор. Или си в затвора в главата си, може да си на свобода, но има много хора, които са затворени в своя ум. Призовавам всеки един сега, покайте се от делата си. И вижте, аз вярвам, че покаянието има две части. Първото покаяние е за това, че се покаяваме за делата на Адам, който не се подчини и греха влезе в кръвта му и смърт дойде от него в целия човешки род. А второто покаяние е за нашите дела, за това, което ние грешим, за това, което ние правим грешки всеки ден. Аз също се покаявам. Вечерта сядам пред Бог сам вътре в себе си, както пише в Словото, седни във вътрешната си стаичка и си моли, така и аз заставам пред Него и му казвам: Господи, прости ми, днеска карах бързо, миеше ми много на бензин и изведнъж така ми доди адреналина повече и дадах газ и дигнах 200, а пък е опасно. Примерно. Или пък нещо си обидил някого, наранил си някого. Ние не знаем дори кого сме наранили, братя. И затова трябва всеки ден да се покаяваме. Завършвам с това, че когато човек се покая от делата си, т.е. Святия Дух те изобличава за грях, трябва да си кажеш молитва за покаяние и това е молитвата, в която ти признаваш Господ, че е твой спасител, че е умрял на кръста за тебе, пролял е кръвта си за теб и за мен и чрез святата си кръв ни завежда горе в небето. Един ден, не веднага. И Словото си казва, че когато повярвам, Той ме запечатва със Святия си Дух. Напълваме с Него. Обаче има и втора част. Да се кръстиш в Духа. И това кръщение е точно това, което ти дава силата за служение. И аз се моля сега всеки един от вас да бъде напълнен със Святия Дух, да бъде кръстен с Духа. И Господ да ви напълни с такава сила, че да не можеш да удържате, ако не говорите и свидетелствате за Него. Между другото, сега като свършим това служение, събрали сме се братя, които ще тръгнем и разбира се, че ще се радваме на живота, на близките си, на всичко това, което Бог ни е дал и споделяме храната, да разчупим хляба, но и ще благовестваме на братя, които още не са повярвали. И затова аз ви благодаря. Благодаря ви, че се покайвате. Благодаря ви, че приемате този дар, Святия Дух. Бог да ви благослови. Ще ви чакаме отново. Амин.